Красива рошава котка до Лидала. Дългокосместа. До нея бяла котка с сиви шарки. Ето едната котка. Ето другата котка. Няма да се опитвам вече да ги галя. Преди ги галих, защото нашата котка вкъщи много хапеше и сега вече като спря да хапи и я галя по цял ден, няма смисъл да галя улични котки, за да не прехвърля някоя зараза на нашата котка или на някой от нашето семейство. Затова сега няма да галя котките. Няма смисъл, както казах, цял ден галя нашата котка. Преди ги галих, защото уличните ми се виждаха по-галевни, нашето хапеше повече. Сега вече няма нужда. Пис, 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 пис. Ето едната котка. Къде отиде другата котка? Ето е другата котка. Това са котките.